Здравейте! Днес ще ви покажа как изработих тази ефектна релефна картина, която е вдъхновена от морето и плажа. Първото и най-важно нещо, което трябва да направите, е да изберете своето платно. Разбира се, според нуждите, на мен ми трябваше 60 на 120 см. Трябва добре да изберете и материалът на това платно, като бих препоръчала лен, понеже е по-здрав и дълготраен. Но пък и с памучно платно ще се справите, трябва да си вземете само хубав грунт и задължително един слой да нанесете, то най-добре даже два. Защото памучните платна, специално пък при картини с текстура, могат да увиснат. След като изчакате да изсъхне минимум след 24 часа, започвате работа и с структурните пасти, като аз си избрах такава едрозърнеста. За да имитирам добре ефектът на пясък, вие можете да си изберете и дребнозърнеста. Тя е една идея и на по-достъпна цена, но това вече е въпрос на вкус. Аз лично исках да е максимално ефектна и релефна и затова си взех даже и повечко материал, за да мога да наслоявам. А за самото нанасене работех и с шпатула, и с четка, както виждате. С шпатулата нанасях грубо материала, а с четката заглаждах и изравнявах. Продължаваме с фината структурна паста. Аз лично исках минимум 1 см на вълната, така че се подготвих с повече материал. В моят случай около 1 кг и нанасяме отново с шпатула, като първо нанасяме грубо и след това изтегляме леко с шпатулката. Заглаждаме и с една гъбичка, обикновена за миене на чини, като се стараем внимателно да създадем този ефект на разбити вълни. Гъбата наистина много помага в този случай, така че не забравяйте да я използвате. На следващия ден, след като изсъхнат пастите, си правите основния цвят и боядисвате, като аз наистина забравих да снимам. Така че виждате вече момента, в който съм изчакала и основният цвят да изсъхне, за да си боядисам вълните. Една от най-важните части, които нямаше как да ви снимам, понеже трябваше да изкарам платното навън, е неговото лакиране. Изберете си хубав лак, защото не искате картината да ви се нацепи. Можете да оставите така или да се залепите мидички, както аз избрах да направя. Ето го и крайният резултат. Аз съм изключително доволна. От много време наистина исках да си изработя точно тази картина, вече поне 3 години и сега вече с удоволствие окачих в хола си. А сега ви я показвам отблизо да видите наистина колко е реалистична. Ако този клип ви е бил полезен, не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да получавате повече такива видеа.